скъпана държава. Никъде няма никакво правосъдие, никакви закони. Фалшиво позитивни тестове държат хората с години неправомерно отнети книжки, МПС-та. И никой нищо не прави по въпроса. Проблема може да се реши много лесно, тъй като сме в БГ. Всичко трябва да става по изключително трудния начин. Не знам, даже не искам да изпадам в такива страшна работа. 3 месеца чакаш от никъде нищо, който и да попиташ, никой нищо не знае, всеки дига рамене. Прехвърлят се топката от единия на другия, обосновават се с законите, които са направо, който ги е мислил или нещо не може да мисли, или но изкривено мисленето. Предложение имало, не знам си какво имало за 72 часа. Какво чакате? Какво чакате? Има хора, че са тотално унизени, разорени. Да понасят последствия, а полицаите не само да отбележат. И не само полицаите, и там тия депутати, разни работи. Отказват да се тестват тия дръг тест 5000, 3000, поради причината, че не били достоверни. Добре, тогава що ги използвате срещу нас? Да. Що вие ревете пък ние? Изкортираме ламборгините, пазим това, ние. То не е само това, аз тръгна да говоря за всичко, аз цял ден трябва да говоря тук. Работа е леш. Еврозони, инфлации, 0% глупости. Пълна измама. Пълна подигравка. Това го няма никъде. Никъде. Всъщност не знам, не съм 100% сигурен, но предполагам, че го няма. Европейски съюз. Вземете тогава на Европейския съюз законите и вижте, че примерно в Холандия има под внимание това, нали, дали си под въздействие, нали, дали имаш определен там, не знам си брой там от активното вещество в таковата, и тогава се определя дали си под въздействие или си употребил примерно преди 1 месец. И това има много голямо значение, защото ти фактически, като не си под влиянието, ти си адекватен, ти си наред, ти си всичко тия, както трябва. Тук не говорим, естествено, малко съм развълнуван, много се извинявам. Тук не оправдавам тия хора, дето наистина са под влияние и веднага след употребата на независимо наркотични вещества или алкохол и така нататък управляват моторно превозно средство. Тях не ги оправдавам. Говорим за хората, които са неправомерно, без 100% доказателство като кръвна проба, обвинени и понесли предварително тежестта на закона, т.е. отнемане и така нататък, книжки и МПС-та.
Нормално ли е това? Не е нормално. Не е нормално. Няма и как да бъде нормално. Глупава работа. Цялата работа не е такава. Те викат хубава работа, ама циганска, ама... Хубава работа, ама българска. И то... Кафе е заместник министър, да го знам. На МВР. Ма не мога, вика, да не ме интересува да коментирам меди, какво си там. Не ми е позволено ли там, не знам какво каза, корупцията. Олигофрен, който сложи там, бе. Пеевски. Питат го за него, той си личи, бе, говоря на тялото му, издава всичко, той без да казва нищо, е ясно за какво един такова, за какво става въпрос. Нещо... И не виждам как ще се оправят нещата така. От само себе си няма да стане. Някой, ако иска, може да го сподели това нещо, дето го казвам, да го видят повече хора. Много глупави неща се случват в тази държава и нямам думи. Просто, пак казвам, ако тръгна да говоря, цял ден няма ми стигне. Съжалявам. Това имах да кажа. Господ дава сили и търпение и здрав разум на потърпевшите в тези ситуации за неправомерно отнемане на автомобили, сума паса. Има хора, четох 2 години. Как така 2 години? 2 години, знаеш колко време са? Това да не са 2 часа. Трябва да се вземат незабавни мерки срещу предотвратяването на тази практика. И пак повтарям, служителите на МВР и там кои си депутатите го гласуваха, да не бъдат тествани за наркотици и алкохол, не одобряват използването на този вид тестове. Не одобряват. Защо ли? Ясно е защо. Защото те са абсолютно недостоверни. Както кръвния тест. Почна да се повтаря, много се извинявам. Просто съм изключително възмутен. Силно депресиран вече 3 месеца. И няма другаде къде да си кажа мнението, тъй като, пак повтарям, питал съм, обаждал съм се, институции, това. Никакъв отговор и т.е. това нещо се задълбочава. Не знам после кой как ще ни обезщетява, ще ни се извиняват ли, доземят ли, ще ни се поклонят. Но ще се търся правата, ще ги осъдя. Както си моя рида. С кампаняци. Подиграват се съдбите на хората е така, защото не може да се мръднат пръста. Освен за тях, естествено. За тях няма проблеми. Пак казвам, Ламборгините по магистралата охраняваме. Чакай, били заплашвани. Щом си направил нещо нередно. Какво очакваш? Цветя и рози. Смешници. Не правиха нищо хората. Още като ги гледам няма и да се спрат. Всичко продължава с пълна сила.
унижение, тормоз, както видяхме, хосписи, мосписи. Пак казвам, не искам да говоря тук цял ден да ви натоварвам и вас, но пък сте длъжни да знаете. Дължен съм да съобщя, защото това е недопустимо. Незаконосъобразно, недопустимо, потъпквани права на всичко по всякакъв начин. Изключително грозно отношение от страна на полицейските органи. При положение, пак казвам, че не си 100% такова доказано, че си още не са излезли кръвните резултати, те те почват да те трактират такова. Трябва да обратното. Да. Като излезне на кръвния тест, ако си изгрешил, сори майко. Понася си последствията. В този случай, като не си изгрешил, какво правим? Давай. Коли книжки, чакай. Не става така, ама при положение, че ти се бия сигурно за 5 път, казвам, се правиш на отказваш тия тестове, били грешни, фалшиви. Но грешни са, фалшиви са, да. Пише го и в описанието. Не ги държат от 4 до 40 градуса, не ги съхранят правилно са текал срова. Кой знае, може да ги подменят. Кой не? Не е правилно. За едни можеш, други не можеш. Къде го има това? Само тук. Сигурно не е само тук, ама тук е повече. Малко си превишаваме правата, арестуваме хората там по бензиностанциите, убиваме ги, бием ги. Ама той е бил. Какво той е бил? Който се обадил и ти е казал така и така. Говоря за Явор там от Варна. Обадил се е човека и предупредил е, че не е добре. Какво правиш си? Що го биеш? Той е викнал да се биете. Викнал те е да му кажеш нужната помощ. Трябваше на момента да се извика бърза помощ, да се окачат в бързата помощ човека. И там вече като си поизтризнехали, там не знам какво, като се почувства по-добре, като такова, всичко е нормално, да си го освободят. На то какво? Бой с белезници. Как така? Ама, вика, не, какво вие? Това не е единичен случай. Навсякъде е така. София ги биха като кучета там на протестите. Вачка ги зад някакви там, как да се изразя, наскришно. Трепаха ги от бой. Да, така е. Данчо полицая. Метничарио. И се правите на такова, бе. Господ гледа. Дано да не забрави. Ще приключвам, защото вече и аз се натоварих. Благодаря ви за вниманието. Да сте живи, здрави, всички ви пожелавам. Дай Боже, никой да не попада в тези ситуации, но да знаете, никой не е застрахован и не става изведнъж. И положението после е трагично. Всичко ви желая. Чао.